Преди се отървахме. Ами преди да данък на къщата плащахме 8 години, за ето си отбудете. 40 бали, аз плащахме 8 години. Майна позитка сега. Разделяхме на 3. Кой имам си ергента? Е формация, която съществува от 2012 година. Традиционният родопски звук е заложен в основата на звученето, но в групата се срещат първобитни инструменти от три различни континента. Австралийското диджеридо, най-древният духовен инструмент в света, кахон, древен перуански ударен инструмент и каба гайдата, един от първите дървени духови инструменти на Балканите. Тя се среща единствено в Родопа планина, както и в Шотландия. Всички тези инструменти, плюс прекрасния вокал на Валентина Добрева, ще отнесат публиката през 9 планини в 10-та. Представям ви изпълнителите от формация Тъпани и Гайди. Валентина Добрева, вокал. Лазар Кирмечиев, каба гайда. Григор Лалов, каба гайда, ръководител на формацията. Росен Росенов, каба гайда. Костадин Канев, каба гайда. Петър Йорданов, бъни, кахон. И Георги Маринов, хорке, диджеридо. Добре сте дошли, Федора.